Здравейте! Намираме се на изложението в Интерекспо център на архитектурно-строителната седмица, да. Какво искам да кажа с това? Това е колегата Васил Манов, който отговаря за монтажите, колегата Зиско Зарев, който е от офертен отдел. Да. За нас е много важно да сме постоянно в всички нови технологии. Видяхме много интересни неща, които смятаме да ги внедриме в работния процес. Естествено, тук видяхме много приятели и познати, и наши клиенти, и наши партньори, и наши доставчици, което така беше доста приятни срещи. И така, не спирайте да се развивате, ходете по обучения, по семинари, по вебинари. Това е най-добрата инвестиция за себе си. И очаквайте ни скоро с нови предложения. Абсолютно, тук доста така интересни неща видяхме, очаквате скоро да ги видите приложени. Айде, успех! Чао!